хектар едро поле. Хурвиш срещу чадър едро поле. Чавдар Бяла Слатина. Чавдар Бяла Слатина е един от отборите в третата двойка. Добруджа Добрич. Добруджа е вторият отбор. При това положение Чавдар Бяла Слатина ще бъде домакин като първи изпеден в тази двойка на отбори от професионалния футбол от Европа. Чавдар Бяла Слатина срещу Добруджа. Етър Велико Търново. Академик София. Академик София е втория изтеглен отбор в тази двойка. На това положение Етър и домакин. Етър срещу Академик. Нефтохимик Бургас. Спартак Варна. Черноморска двойка, Нефтохимик Бургас, Едномахин срещу Спартак Варна. Септември Симитли. Локомотив Горна Оряховица ще бъде домакин в тази двойка срещу Септември Симитли. Тук е. Близо. Пирин Гоце Делчев. Доростол Силистра. Интересна двойка. Доста въобще няма да се да пътуват много. Само от Силистра до Гоце Делчев. Пирин Гоце Делчев срещу Доростол. Тунджик 1915 Ямбол. Тунджик Ямбол, по-добре. Тази двойка направо ще определи сега от Сидор Манкович. Един Видин. Сливен. Несебър. Спартак, 1916. Плевен. Още ли? Още ли? Раковски, 2011. Благодаря на господин. Раковски също от две група. Спартак Плевен ще бъде домакин. Спартак Плевен срещу Раковски от Плевен. Тази двойка ще излъчи със сигурност един аматьорски отбор, който ще играе по-нататък. В следващия кръг, когато се пръщи отборите от Плевен. Ботев Пловдив. Малеш Микрево. Ботев Пловдив, Малеш Микрево. Спортия Своги. Черноморец Поморие. Още Своги Поморие. Своги, да. Двойката е Своги. Срещу Черноморец Поморие. Финалист. Последна двойка. Останали са 5 отбора. Последните 3 след тази двойка се класират директно с килограм с много. Чепинец, Велинград. Ботев Козлодуй 2008. Ботев Козлодуй. Последният отбор. При това беше Чепинец. Двойката на отбори е Велинград. Чепинец, отбор Велинград. Срещу Ботев Козлодуй 2008. Берея Стара Загора.
Валерия Стара Загора, отборът областна група ще участва в следващия кръг с последната група. Град Стара Загора. Сливнишки герой. Пенсия доволен. Извинявай, че се разходи за жребия. Сливнишки герой. Това са всички двойки. Може да ги видите. Мачовете са на 20 октомври от 15 часа. 13 срещи, както вече разбрахте, Банско, Валея и Сливнишки герой се класираха директно. А ще има отбор от областна група, който ще вземе участие в следващия кръг. Благодаря на всички и пожелания приятели.